грижи за тази поляна, не може да седи в този вид. Тук стана развъдник на змии, на кърлежи, на колене. За мен е безговорна работа. От кога е така? Никой не се грижи за този терен? Никой не влиза тук вътре да коси. Пълно е с змии. Тук по пътеката, където се отива до църквата, погледнете колата. Не може да се мини. А хората ползват ли тази пътека? Ползваха, ама те ги е страх. Като се появиха тези змии, хората взеха да избягват да минат тук. Разкажете ми за водната змия в Шадравана. Водната змия един ден, случайно гледам кръв, викам, тук какво е, някой да ми се е ударил. Когато гледам, змията иде на жаба. Изплача се, скъса в камъни, 3 дена чеках да изне, не мога да хвана да изхвърля. Кметството подавали ли сте сигнали за това? Но питате да се свърза с тях, никой не ми отговаря.